благодарение на серия от подробни видеоревюта, които DigitalBG му посвети. Вече познавате добре смартфона Huawei Nova 9. За да не ви отекчаваме с преразказ на всичко показано до тук в поредицата. За пропусналите да гледат видеоревютата, тук долу сме приложили директни линкове към тях. Защо бързаме толкова ли? За да отговорим нагледно на един въпрос, който интересува голяма част от потребителите, които вече са харесали Nova 9 и планират покупката му. А този въпрос е: как снимат камерите на смартфона? Отговорът, заедно с огромно количество тестови снимки и видео, очаквайте в следващите няколко минути. С Nova 9 Huawei показват, че не е задължително един смартфон да струва няколко хиляди лева, за да може да прави качествени снимки. Nova 9 има на разположение основна Ultra Vision камера с цели 50 мегапиксела еквивалент. Това ви гарантира възможността да снимате с висока детайлност, както и при вече реализиран общ кадър да можете да отрежете определен по-малък детайл, при който качеството няма да се намали значително. Тази камера е с апертура F1.9, което и позволява да снима достатъчно добре, дори околната светлина да е ограничена. Камерата използва технологията Pixel Binning, която обединява 4 пиксела в един за постигане на максимално изчистена детайлност. При снимки на места с ограничена светлина, голям помощник е иновативният RYYBit светен филтър. За тази абревиатура стои Red, Yellow, Yellow, Blue. И тя допринася за това цветовете да са максимално реалистични. На гърба на Huawei Nova 9 има още 3 камери, като една от тях ще се хареса изключително много на феновете на близката детайлна фотография. Да, добрата новина е, че Huawei тук са интегрирали отделен макросензор, благодарение на който можете да направите толкова красиви близки снимки с идеална отчетливост. Камерата, която се намира непосредствено под основният сензор, пък е ултраширокоъгълна и с нейна помощ можете да уловите в кадър много повече. Ето каква е разликата в зрителното поле в сравнение с основният сензор. Тук качеството е 8 мегапиксела. Третата камера при Nova 9 е спомагателна и служи за мерене на дълбочината на кадъра при снимки с така нареченият ефект боке, при който обекта на преден план стои на фокус, а фона около него е замъглен. Предвид, че Huawei Nova 9 е фешън смартфон, който със сигурност ще се използва от хора с афинитет към селфитата, китайският технологичен гигант е интегрирал в смартфона си и доста сериозна предна камера. Тя е вградена централно в горната част на дисплея и има на разположение 32 мегапиксела. Сензорът е с размер 1,2,8 инча и снима със светлосила F2.0. Накратко, тези параметри отново ви позволяват да снимате добре при условия на ограничена заобикаляща ви светлина и ви предоставят много висока детайлност. Тя неминуемо се отразява положително на крайно реализираният резултат под формата на селфи. Тук на разположение имате и специален портретен режим, който дава възможност за различни настройки и персонализации на кадъра, който е готов за публикуване в Instagram и в другите социални мрежи. Селфи камерата на Nova 9 може да снима видео с максимално 4K качество, което също е голям плюс. Споменавайки видео, не можем да не отбележим, че Nova 9 има на разположение възможността, снимайки, да обединява няколко камери в Dual View режим. Така, например, можете да снимате едновременно с предната и задната камера, или пък в широкоъгълен и приближен кадър. Много ефектно решение за споделяне на атрактивно видеосъдържание в социалните мрежи. По време на видеозапис, впечатление ни прави, че стабилността на кадъра е добра. Това се дължи на факта, че е налична AIS стабилизация. И така, за финал на нашето фотографско видеоревю, ще споделим с вас серия от разнообразни снимки, които направихме с всичките 4 камери на Huawei Nova 9, за да добиете детайлна и максимално ясна представа за това, как снимат те.